Девки, как вам? Как вы душечка-то? Не плачи, маму, не плачи. Няма май. Милото ми. Ой, как плаче, мама. Как плаче. Ще намериме дом, мама. Ще намериме дом на детето. Някой, който да го обича, мамо, няма. Ще си щастлив, мамо, обещавам ти. Да, че, Динко. Няма мамо. Няма мамо.